Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Фенат и не заедно с Ники ще направим един case opening. Мисля, че това е втория. Да, той ще ги правя, ще гледам. Аз съм го споделил в Skype. Така, виждате, продавах ножа. И чайте, сега ще видите. И ми останаха ете и скинове. Това ми се падна даже днес от мисиите и си изненадах. Защото АВП, каквото и да е, пак е 2 евро. Както и да е, обаче просто за кеф исках да направя и нали се надявам да се падне нещо хубаво. И сега съм взел само хънсман кейсове. И така, освен ще почваме. Ники, кажи едно число от 1 до 7. Така, първото 6 за Ники. И отваряме третата кутия. И нека видим. Едно АК. Не са няма как да викам, защото е 12 часа. Така че каквото я се пада, хора, просто не си мислете. Е, са, ако се падне червено. Така, сега ще отвориме една Phoenix Open. И ще купиме 5 ключа. Така, и ще ми останат 18 евро. Еми, то ножа си продавах. Така са АВП Асимов е тук. Статрак, не! АК 47 редлайн! Фак Steam! Фак Steam! Видя ли бе, човек? Омага! Да. Добре, виждаме, че сега ще отваряме от всички по една. Имаме доста така средно голям късмет. Омага! Добре, бяхме малко преебани. Тука, каквото и да искам, ще в предишния case opening такава кутия ми донесе късмет, така че за Butterfly Knife-а. Така че сега ще отвориме, сега ще купиме за каквото ни останало ето за такива кутии. Не, няма ми стигна, че мога да отворя 3. Както и да е. Така. Така. Сега дай да видим какво ще се падне. Много ми е... Омага, базилиск! Добре, човек, за втори път стигаме. Сега беше прекалено бързо, от деве беше прекалено бавно. Омага. Нали вече на два пъти сърцето ми... Фак, Ивори, бате, ще има да ти давам Ивори. Или как се чете това? Ко стана? Дейвид ми пише. Процес на отваряне. Не. Омага, Атомик Алой! Добре, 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 гъга. Батълс карт. Гледай как изглежда. Третия Atomic Alloy Battle карт. Добре, добре. Важното е, че е Atomic, човек. Защото каквото и да е Atomic. Той на круг му се падна Battle карт Atomic Alloy. Добре, Фамастер Жан. Добре, лилаво е. Що ме лилаво, човек? Пушим. Също отвориме така, защото имаме само 3. Омага, искам АК-47 Уейст. Добре. Уейстленд Рейбъл. Добре, е това тук са нещата, които ще можем да отвориме. Може би. Омага, за втори път Atomic Alloy и този път... Втори път Atomic и този път е Minimal Wear. Сега ще ви кажа. Да, сега Minimal Wear. Втори път Atomic Minimal Wear. Така, извиняйте, че нали му пиша просто... Да. Така, Азимов. Искам Азимов и признавам Steam. Добре, лилаво. Добре, бъде то скине, як гледай го. Гледай се. Е, не е ли лошо, не е ли яко? Мисъл... така. Сега и не. А, Бизон, ама няма да стигне до него. Така. И кутиите намаляват, намаляват Хънсман. Хънсман са. От тук два Атомика. Омага, минахме през червено. И слащ.
Добре. Човек, събудих, не се събудих, а си бях легнал и ми издрънка телефона, че съм продал ножа. Епе, да, и аз го искам, повярвай ми, не искам негев. Добре. Чайте да видим само какви неща. Взехме, че горе до... Така. Не еквипт. Какво беше? Акуарт. Така, от кейс опенинга сме взели това. После Sandstorm и Вори това. Atomical и Фамас. Добре, засаяме две розови, две лилави. Всичко друго. И имаме още 7 кутии. Така, сега Бами говори и супер много дано да вземе. Добре, и без това исках P250. Видя ли къде точно накрая спрям? Сега ще отвориме две Хънсман. Сега ще натисна с нож, човек. Изчакай. Така. Не! Аз съм преместил мишката. Чай, ще я държа с ръката. Не, защо не става? Аре, стига, бе, брат. Стана. Добре, бе, язък за... Добре, падна се... Батълскарт. Да, бе, да. Не е Батълскарт. Не, някакво тъпо е. Обаче, добре, сега ще отвориме. И така, сега ще заглуша. Тука съм. И не. Пак стабилно, бе. Това за мен е. Не. Добре, чай се. Така, последната такава кутия, какво ще се падне и нищо интересно. Добре, това е Factory New, ако не е друго. Отваряме, това майко бих доста кутии. Добре, не ми се сбъдна мечтата, аз взема Азимов. Добре, Guardian. Добре, човек, вече съм тотално саднат. Не успях да взема нищо интересно. Добре, Star Trek 5-7. И сега последната кутия, какво ти е? Хънсман найф. Сега взема шака? Не познавам модул. Почти, да. Давай. Ма няма парички. Не. Добре, всъщност сега ще продам Cancel Transaction. Така. Сега ще продам от инвентарито ми. Значи, чай само да намеря. Продаваме това. Ма се падне, бате. Пу. Star Trek 5-7. Да, за тебе. То така няма. Какво викаш? Викам в тази кутия, която ще отвърш, няма такова. Star Trek 5-7. Омага, даже не знам в коя какво има. Така, трябва ми смотани 7 стинки. Защото Steam дигнаха цената на ключовете. И това е нулта, защото при бяха 2 евро. А сега са 5... не 5. 2 евро и 15. И какво? Добре. Сега просто трябва да изчакаме. Добре, човек, продал се помпата. Сега купувам един ключ. И човек, сега ще го натисна с пръста на крака. С палец, чакай сега. Не чува се. Е така. Аз свил съм си го. Не става, чакай. Аз натискам някъде. Мина и червеното, човек. Имаше червено.
Благодаря ти, Боже, благодаря ти. Знаех, че са тако. Човек, това не е честно. Добре, хора, благодаря, че гледахте. Харесайте клипа, абонирайте се. Абонирайте се за Ники, канал ме в описанието и до скоро. Ники, казвай нещо. Чао. Чао, чао.